При нас в DICE може да намерите огромно разнообразие от лесни за разнасяне USB-C хъбове, които да ви подготвят за всяка ситуация. Може да включите 3, 5 или 7 периферни устройства и да сте готови за работа. Какво се случва обаче, ако седнете да работите в офиса или вкъщи? Необходимо ли е да навръзвате отново всеки един кабел на всяко едно устройство? Имаме решение и за това. Аз съм Руслан Георгиев и днес ще ви запозная с този чудовищен хъб на Baseus, с чиято помощ може да организирате до 17 периферни устройства. Хъбът идва в кутия, подходяща за многократно транспортиране. Разполага със собствено захранване със специфична букса. Дължината на кабела му е 1,15 м. Има накрайници за различните континенти. Както и кабел USB-C към USB-C с дължина 80 см. Включена е подробна книжка, на която бих препоръчал да се обърне внимание, защото в нея е описано как да настроите външните си дисплеи съобразно операционната система. Хъбът се състои от два компонента. Метална основа, на която се поставя. Тя е изработена от алуминий, сравнително тежка и го държи стабилно. Разполага с гумена вложка на мястото, където ляга той, така че да не се издраска, когато го слагаме и махаме, а и да го държи стабилно. А дъното също е с гумена подложка, за да не се пързаля по бюрото или масата, на която ще го сложим. Самият хъб е изграден от алуминий и поликарбонат. На гърба виждаме порта, където е предвидено да се включи захранването. Предвиден е за стационарна употреба, тъй като без захранване не работи. Под порта за захранване имаме мрежови порт, където е възможно да включим кабелен интернет, а над него се намират 3 HDMI порта, където съобразно операционната система и мощността на машината си може да виждаме едно и също или отделни дисплеи. Важно е да отбележим, че ако включим един дисплей, към него ще подава 4K на 60 Hz refresh rate. Ако включим два, ще ни дава 4K на 30 Hz. Ако включим и трети, ще им подава 1080 на 30 Hz. Над тях се намират два USB порта, които са USB 2.0, предвидени са за клавиатура, мишка или други аксесуари, които не изискват бърза скорост. Над двете USB-та имаме два броя USB-C, които по Power Delivery протокол поддържат до 100 W. Тук е предвидено да включите захранването си, ако искате да зареждате компютъра си, имайки предвид, че зарядното за хъба не е достатъчно мощно да зарежда и компютър. На лицето се намира 3,5 жак, към който може да включим и слушалки с микрофон. Микрофонът ще бъде разпознат. Два USB-C порта, към които да включим външни памети или друга периферия, която изисква висока скорост. За тях е отбелязано, че не поддържат аудио, т.е. слушалки или колонки с USB-C няма да може да включим тук. Има 3 USB 3.0 порта, вече за по-бърз трансфер, като те и двете USB-та на гърба са съвместими и с по-стари аксесуари с USB 1.1 и по-висок стандарт. Над трите USB-та се намират два четеца за карти, microSD и голяма SD, като за тях е важно да отбележим, че ще ни покажат първата включена карта, но не и две едновременно. Дизайна на хъба позволява да го ползвате полегнал хоризонтално на бюрото ви или пък вертикално изправен с помощта на стойката, като тактично на лицевата част са поставени портовете, в които по-често се включва и изключва периферията, а тези за периферия, която си стои стационарно, са позиционирани отзад, където се включва и самото захранване. С този и още полезни аксесуари може да се запознаете подробно в сайта ни DICE.BG или на място в търговските ни обекти. За още интересни видеа, абонирайте се за YouTube канала ни и следвайте DICE.BG във Facebook и Instagram. До нови срещи!